Те са 5. 5 различни съдби, ковани от морето, вятъра и човешката ръка. Едното е плиткият великан, другото – златният сейф, третото – розовата илюзия. Повечето от нас минават покрай тях всеки ден, без да подозират за драмите, които се разиграват под повърхността им. Днес ще се гмурнем там, където природата среща индустрията, а митовете се превръщат в реалност. Затегнете коланите. Това са 5 най-големи езера на България. Започваме нашето пътешествие от най-големия естествен воден басейн в България – езерото Вая, по-известно като Бургаското езеро. Разположено на самия праг на Бургас, това водно огледало се простира на внушителните 27,6 квадратни километра. Но мащабите му са само повърхността на една история, която започва много преди появата на първия бургазлия. Ако превъртим лентата с 10 000 години назад, ще открием, че Вая не винаги е била езеро. В края на последната ледникова епоха, когато нивото на Световния океан започва да се покачва, Черно море нахлува в сушата и залива устието на древната Айтоска река. Но природата решила да запечата този залив. Векове наред морските течения наслоявали пясъци, докато накрая една тънка ивица земя не преградила пътя на морето. Тази ивица е известна с името Кумулка. За това име се крие чиста география. От турската дума кум, която означава пясък, и наставката лук, обозначаваща изобилие. Буквално преведено, това е мястото с пясъка или пясъчникът. Преди векове тук не е имало нито една тухла, а само безкрайни бели дюни, които са били естественият филтър на езерото. Днес името Кумлука, или както местните го наричат Кумлука, буди съвсем други асоциации. Златният пясък отдавна е заменен от асфалта на индустриалната зона и глъчката на една от най-колоритните и обсъждани махали в Бургас – квартал Победа. Там, където някога морето е наслоявало дюни, днес пулсира сложният ритъм на града. Но геологически, именно тази пясъчна коса е създала Вая такава, каквато я познаваме, като типичен лиман. Езеро, което е родено от морето, но днес е отделено от него. Тук обаче се сблъскваме с големия парадокс на този гигант. Въпреки огромната си площ, Вая е невероятно плитка. Средната й дълбочина е едва 1,3 метра. Представете си, водно тяло, което изглежда като безкрайно море, но в което човек почти навсякъде може да стъпи на дъното. Стига да не се страхува от дебелия слой тиня, трупан хилядолетия наред. За птиците обаче, тези плитки и спокойни води са истинско спасение. Разположена на световната магистрала за миграция Вия Понтика, Вая е критично важна спирка за оцеляване. Тук, в гъстите тръстики, намират подслон над 250 вида птици. Гледката на величествените кадроглави пеликани и редките малки корморани е част от всекидневието тук, въпреки близостта на рафинерията и шума на тежката индустрия. През миналия век Вая оцеля през най-трудния си период – ерата на безконтролната индустриализация. Замърсяването почти превърна екосистемата й в мъртва зона, но езерото се оказа по-силно от човешката небрежност. Днес, благодарение на модерните пречиствателни станции, животът се завръща. Вая е доказателство, че мащабът не винаги означава дълбочина на водата, а по-скоро дълбочина на историята. Едно плитко, но безкрайно важно синьо око, вперено в небето над Бургас. Но докато Вая помни морето, следващото езеро в нашата класация е станало част от него.
по най-дълбокия възможен начин. Напускаме Бургаските низини и се отправяме на север, към сърцето на Варненския залив. Тук ни очаква Варненското езеро, най-дълбокото и второ по площ крайбрежно езеро в България. Ако Вая не изненада със своята плитчина, тук правилата са съвсем различни. Варненското езеро е воден гигант, чието дъно на места достига 19 метра дълбочина. Неговият произход също е свързан с голямото покачване на океаните преди хилядолетия. Но за разлика от другите лимани, това езеро е претърпяло най-драматичната промяна от човешка ръка. В началото на 20 век то е било напълно сладководно, отделено от морето чрез пясъчна ивица. През 1906 година обаче, с прокопаването на първия изкуствен канал, езерото е отворено за морето. Нивото му спаднало, солената вода нахлула и Варна завинаги променила своя облик. Днес, когато преминавате по величествения Аспарухов мост, от краката ви лежи един от най-важните икономически пътища на страната. Но това езеро е много повече от индустриален канал. Под повърхността му, скрити в тинята, лежат доказателства за първата голяма човешка цивилизация в Европа. През 1972 година, при изкопни работи близо до северния му бряг, светът остава поразен. Открит е Варненският халколитен некропол. Тук е намерено най-старото технологично обработено злато в света, съкровище на повече от 6000 години. Тези златни предмети доказват, че край бреговете на това езеро е процъфтявала култура, която е била далеч пред своето време. Но мистериите не спират до тук. На дъното на езерото археолозите откриват останки от тъй наречените наколни жилища. Праисторическите хора са строели домовете си върху дървени платформи над самата вода. Представете си, хиляди години преди древните елини и римляни, Варненското езеро е било осеяно с цели водни селища, чието жители са вярвали, че езерото е техен пазител и източник на живот. Днес езерото е символ на индустриалната мощ на България. Кораби от цял свят пресичат неговите води, за да достигнат пристанище Варна-Запад и химическите заводи в Девня. Този постоянен трафик на стоки и енергия се случва точно над останките на древните цивилизации. Варненското езеро е място, където дълбочината на водата се мери с тежестта на историята. Един воден портал, който свързва модерното пристанище с първите златни съкровища на човечеството. Езеро, което не просто пази Варна, а е нейната душа от хилядолетия насам. Само на няколко километра северно от Бургас се намира място, което изглежда като декор от сюрреалистичен филм. Атанасовското езеро. Ако Вая е плиткият гигант, то Атанасовското езеро е живата палитра на българското Черноморие. Със своята площ от близо 17 квадратни километра, то е третото по големина в страната. Но неговата истинска магия не се мери в хектари, а в цветове и кристали. Първото нещо, което спира дъха на всеки посетител, е цветът на водата. В определени участъци езерото прелива от нежно розово до наситено кърваво червено. И противно на очакванията, това не е индустриално замърсяване, а триумф на природата. Тайната е скрита в една единствена клетка. Запознайте се с Доналиела Салина.
Това микроскопично водорасло е истински екстремофил. Когато солеността на водата достигне критични нива и слънцето стане безмилостно, това малко същество започва да произвежда огромни количества бета-каротин, за да се защити. Именно този пигмент, същият, който дава цвета на морковите, отцветява целия пейзаж в тези неземни нюанси. И тук има една малка тайна. Розовото фламинго, което напоследък превърна езерото в свой дом, не се ражда розово. То придобива своят цвят именно защото се храни с розови рачета, които от своя страна са натрупали каротина от доналиела салина. Атанасовското езеро обаче не е само красива визия. То е жива индустриална история. От векове тук се добива морска сол по технология, която почти не се е променила. Езерото е разделено на стотици малки басейни, наречени кристализатори. Тук вятърът и слънцето вършат основната работа, оставяйки след себе си тонове от бялото злато на България. Но освен сол, езерото дава и здраве. В южната му част се намира най-големият безплатен спа център под открито небе. Хиляди хора идват тук, за да потънат в черната лечебна кал и да плуват в розовата луга. Гъст солен разтвор, който те държи на повърхността точно както в мъртво море. За птиците обаче, Атанасовското езеро е нещо много повече. Това е най-богатото на видове място в цяла България. Тук са регистрирани невероятните 316 вида птици. Това е над 70% от цялата орнитофауна на страната ни. От фламингото и пеликаните до редките съблеклюни, това е техният последен сигурен пристан на магистралата Вия Понтика. Атанасовското езеро е място на резки контрасти. От едната страна е шумът на самолетите, кацащи на близкото летище, а само на метри от пистата започва територията на абсолютната тишина. Един розов диамант, който ни напомня, че магията съществува, стига да знаем къде да я потърсим. Продължаваме нашето пътешествие на юг от Бургас, където се намира воден басейн с пречупена съдба. Язовир Мандра. Днес той се простира на площ от около 13 квадратни километра, но ако бяхме тук преди 70 години, щяхме да видим нещо съвсем различно. Мандра не винаги е била язовир. В миналото това е било четвъртото голямо крайбрежно езеро, солен лиман, в който морските води са навлизали свободно. Старите карти показват как рибарски лодки са плавали директно от морето в езерото, а водите му са били дом на морски кефал и лефер. Но през 1963 година всичко се променя завинаги. За да се задоволят нуждите от промишлена вода за разрастващия се нефтохимически комбинат, е построена огромна язовирна стена. Тя прекъсва връзката с морето, а Мандра започва бавно да измива солта от себе си, превръщайки се в сладководен язовир. Това е един от най-мащабните опити за прекрояване на природата в България. Морето е изтласкано, а на негово място идват реките Извурска, Факийска и Средецка. Тази радикална промяна обаче има своята екологична цена. Изчезват морските видове, променя се растителността, но природата в своята безкрайна адаптивност създава нещо ново. Днес Мандра е обградена от защитени местности, като Озунгерен и Пода. Тук, в устията на вливащите се реки, са едни от най-големите тръстикови масиви,
които са дом на редките лопатарки и блестящи ибиси. Мандра е място на тишина и лек, меланхоличен полъх. Бреговете й крият останките на древната крепост Пиргус, която някога е охранявала пътя към вътрешността на страната. Днес рибарите все още хвърлят мрежите си тук, но вече гонят сладководна риба – шеран и сом, там, където някога техните деди са ловили морски дарове. Язовир Мандра ни напомня, че границите между естественото и изкуственото понякога са много тънки. Езеро, което е изгубило соления си вкус, за да даде живот на индустрията, но е запазило дивото в сърцето си. И докато слънцето залязва над стената му, ние се отправяме към последното езеро в нашата класация – най-соленото от всички. Завършваме нашето пътешествие с най-соленото езеро в България – Поморийското. Тази свръхсолена лагуна е отделена от морето чрез тясна 5-километрова пясъчна коса, която е и едно от най-красивите и диви места по нашето крайбрежие. Тук солеността на водата достига до зашеметяващите от 70 до 80 промила, което е почти 3 пъти повече от тази на Черно море. Именно тази екстремна среда е създала най-голямото богатство на Поморие – лечебната лиманна кал. Наричат я черното злато на България. Образувана в продължение на хиляди години, тази кал лекува и възстановява, привличайки хората тук още от времето на античността. Докато птиците намират своя последен пристан в солените плитчини, ние затваряме нашата класация на 5-те най-големи езера на България. 5 различни свята, свързани от водата, но всеки със своя уникална съдба. От плитките лимани на Бургас, през златните дълбини на Варна, до лечебната кал на Поморие, нашите езера са живата памет на природата. Приятели, създаването на това видео беше дълъг процес на проучване, заснемане и прецизен монтаж. Ако тази виртуална разходка ви е била интересна и сте научили нещо ново за родната природа, моля ви, оценете моя труд. Вашият лайк, абонаментът за канала или просто един кратък коментар под видеото означават много за мен. Те помагат на това съдържание да достигне до повече хора и ми дават стимул да продължавам да ви показвам скритите съкровища на България в най-високо качество. Кое от тези 5 езера е вашето любимо място за почивка? Напишете ми в коментарите, чета ги с интерес. Благодаря ви, че бяхме заедно до самия край. До следващото приключение.